Време е да ви кажа как ногтите ми растат толкова бързо. Последните 2 месеца станаха като някакви орлови ногти. Използвам 3 неща, като едното свърши. Да започнем от това, което е масло за ногти. Специално засилва растежа. Беше ми го дала една медицинска маникюристка. Бях ходила при нея за един проблем, че ми се отлепяше нокътната плочка от месото. И не знам тя откъде го е взела, така че не мога да ви кажа точно откъде може да се купи, но се казва P-Clavus. Имах много голямо подобрение на ногтите си. Първото нещо е, че спрях тотално да използвам лакове за ногти. Единственото, което използвам е ето това. Казва се Active Bright на Manucurist Paris. Леко блестящ лак, който по никакъв начин не ми уврежда ногтите, а обратното, грижи се за тях. Последното нещо, което според мен даде най-голям ефект. Витамини, казват се Геритамин, супер са ефтини, държат витамин А и Е. Последните 2 месеца ги пих.